Вие слушате Радио Ел Шадай. Когато нощта е тъмна и сълзите ми капят без глас, вдигам ръцете си високо. Знам, че ти чуваш всеки мой плач. Ти си светлината в мрака, ти си утеката ми в нощта. Когато светът ме остави, ти ме държиш в своята ръка. О, Господи, дръж ме силно, не ме оставяй сам. Твоя дух ме вдига, Е в мен, аз съм тук. да, Господи, дръж ме силно. В Теб намирам ми, всяко сърце ще каже: Исус е жив, Исус е жив. Когато пътят е тежък и краката ми треперят от страх, ти идваш в Твоето обещание, че Няма да ме оставиш назад. Ти си моето спасение, скала, на която стоя. Ще пея с цялата си душа. Господ е верен завинаги. О, Господи, дръж ме силно, не ме остави сам. Твоя дух ме вдига. Бе в мен, аз съм тук. Да, Господи, дръж ме силно, В Теб намирам мир. Всяко сърце ще каже: Исус е жив, Исус е жив. Алелуя, Елой. Yes, Lord, yes, Lord. Алелуя, Елой. Yes, Lord, yes, Lord. Алелуя, Елой. Халелуя, халелуя, Yes, Lord, yes, Lord. халелуя, халелуя. Ти ми даваш нов ден. Няма друг като теб, Няма друг, няма друг като теб. моят Господ. Yeah. Когато бурята в душата ми вие и вълните ме теглят надолу, Твоя глас ми казва: Мир ти давам, о, и аз заставам на твърда почва. Да ще пея, да ще пея, в бурята ще пея, пея, да ще пея, да ще пея. защото Ти си моя Бог. Никога, никога не ме оставяш. Никога, Никога, никога не ме оставяш. Господи, Ти винаги си тук.